Скъпи приятели, намираме се в Мангровата гора, където в момента е отлив и са се образували ето такива островчета. На едно такова островче, доста голямо островче, съм спрял в момента. Ето го каяка. В момента съм спрял за почивка и да видя какво е усещането да стъпиш върху тези пясъчни острови, които се образуват при отлив тук. Доста е странно усещането, защото ако стъпиш няколко пъти на едно и също място, започваш да затъваш, малко като плаващи пясъци. Но в същото време е твърда повърхност. Ето там в далечината трябва да стигнем, за да върнем каяка. Вече 1 час греба. Оставаме още 1 час. Може да видите къде местните ловят риба и как ловят рибата. Hello! Ето така се лови риба в Тайланд. До кръста, във вода, с въдица в ръка, сред мангровите гори. Прекрасно! Пичовете, от които взех каяка днес, са Алталане Каяк Point. И каяка ми струваше 600 бати. Сега ще ви покажа къде са наредени каяците. Каяк за самостоятелно гребане, т.е. каяк за един, струваше 600 бати. Когато дойдете след обед, трябва да походите малко ето през тази кал, за да стигнете до водата, където ще ви чака каяка. Но след това, когато се върнете, тук има чешма с маркуч, където може да се измиете. А ето това е картата на мангровите гори, където може да карате каяци. За съжаление, аз дойдох прекалено късно, разбира се, като всеки път. Просто исках да използвам хладното време сутринта, за да кача върха на Драгон Крест. И реших, че ще дойда тук след обед, защото са близо едно до друго. Трябвало е да ги направя обратно. Първо да дойда тук сутринта и след това да отида на Драгон Крест. Но както и да е, въпреки всичко покарах каяк. Стигнах може би до ето тази точка тук. А се тръгва от тук. Отиване и връщане ми отне около 2 часа. И когато приключите с каяка и се върнете до тук, до Каяк Point, момчетата ви посрещат с комплименти от заведението. Прясна свежа диня.